да стартирахме на даденото състезание. Въобще не знаех къде се намирам. Майка ми беше приготвила едни сандвичи, които бях си ги сложил тук между самия ровбар и седалка. И точно в този момент ми падат тук хамбургери и сандвичи. И карайки си към Варна се замислих просто и към мето аз вече дори кола нямам, но пък имам състезателна кола. Колата си ми вървеше повече. Здравейте, аз съм Владо Гатев, а вие сте с първи епизод на Racing Talk Podcast, мястото за моторспорт истории, които не са разказвани досега, но пък трябва да бъдат чути. Преди да започнем, бих искал да ви помоля да се абонирате за канала на подкаста, защото колкото повече подкрепа получаваме, толкова повече хубави неща ще правим от тук нататък. Също така искам да благодаря на хората, които помогнаха това начинание да се осъществи, моите приятели от MyVee, които съдействаха с изработката на уебсайта на подкаста, както и на рекламна агенция Vital, която изработи тези чудесни лога, които поставихме в нашото студио, за да изглеждат още по-добре. Първият ми гост днес е човек, който мога смело да нарека мой приятел, човек, който много държи също на своите приятели, човек, който смело преследва мечтите си и от това, което съм виждал в последните години, успява да ги постигне. Нещо, което е много хубаво и трябва да бъде стимул за всички нас да преследваме мечтите си. Той е победител в Рали Стари столици, вице-шампион в българският рали шампионат и трикратен носител на балканският рали трофей при автомобилите от бившата група N. За мен е радост и привилегия да ви представя моя първи гост в подкаста, именно Данчо Атанасов. Данчо, здравей! Благодаря ти, че дойде за да уважиш първото издание на подкаста. Казах, че си човек, който преследва мечтите си. Нека да започнем от това как се запали по автомобилните спортове, кой беше първият ти досег с тях и как реши да започнеш да се състезаваш. Здравей, Влади! На първо място искам ти благодаря за поканата. За мен е чест да бъда първият гост в това твое ново начинание. Поздравление, защото ти си също човек, който се преследва мечтите и правиш това, което харесваш и обичаш. И в годините си показва, че надграждаш. Благодаря ти още един път за поканата. И направо влизаме в темата. Как се запалих? Запалих се, може би, преди да постъпя в военна служба. Попаднах в такава среда. Ходихме да гледаме рали Албена. И мечтата, може би, от тогава възникна, както може би всеки, виждайки такова, нали, такова събитие и такива състезателни автомобили, започва да се представя как, нали, един ден би ли могъл да се докосне такава кола и в последствие да управлява такъв автомобил. Така се получи при мен. Викам си, сега си изкарам казармата, след това ще правя всичко възможно да си купя такъв автомобил и да започна аз да участвам по състезание. Та в последствие, малко по-късно, след няколко месеца постъпих във военна служба. Тя беше така година и половина. От хубавите, така дългите. Да, има и, нали, такива по-възрастни от мен, които са карали по 2-3 години. Аз служих година и половина. И след като се уволних, вече живота бе пред мен. Да, но аз не съм излязъл от някакво богато семейство с възможности. Всичко сам самичък трябваше да си постигна. И може би това ми е направило човек, поне аз така мисля. Започнах работа в една фирма за алуминия водограма. Работих дори и сълта, защото по-скъпо беше платено, за да мога да събирам средства и да преследвам мечтата си. В последствие, 2-3 години по-късно, бях посъбрал някакви средства и дочух за една кола на бившия автомобилен състезател Лекон Пръст Диан Дянков,
че я продават катастрофирала без двигател. Отивах да я видя, а само като видях ролбар, за мен това беше някакъв космос. Съответно, закупих автомобила и започнах леко по леко да възстановявам купето с приятели, с помощ от тук от там да направим двигател, защото предстоеше 97-ма година, май месец, Рали Албена. Май Рали Албена е такъв катализатор за много хора да започнат да харесват спорта и да се запалят. Не беше ли трудно точно в толкова голямо състезание да дебютираш, защото в крайна сметка то в онези години си беше изключително тежко състезание в 3 дни, всъщност в 2 дни тогава, но общо взето беше една своеобразна обиколка на България, чак до Сливен, толкова много отсечки, почти без почивка. Ами така беше, да, но в крайна сметка, или аз съм си родом от Варна и исках старта да ми е точно тук. То, безспорно тогава имаше 4 рита, обаче бяха много сериозни състезания с много участници и именно старта беше Рали Албена. Да, обратно се връщаме на това, което исках да кажа. Възстановихме колата, направихме, запалихме, разработихме я. Колко сме направили подходящо, не знам, но колкото сме имали възможност, разбира се. И съответно отидахме на Рали Албена, което за мен беше вау, нали? Аз вече съм състезател. Имам състезателна кола. От някъде взимах спортен екип, но ще се върна малко назад, нали? Съответно аз трябваше да си намеря навигатор. Тогава знаех за Бай Добре, както всички го знаем. Не безизвестния, да, Добромир Филипов. Така, Добромир Филипов. Намерих го, той живееше някъде до Хейто. Знаех, че там на втория, третия, четвъртия етаж намерих го. Той, Бай Добре, знаем си го всички. Видяхме се, говорихме, уточнихме евентуално, нали, т.е. аз му споделих идеята ми и той каза, че ще бъде до мен. Да, отивам вече на Рали Албена, технически преглед, гледам ни коли направо, викам, мале, дали аз някога, нали, ще почна стъпаловидно да вървя нагоре. Да, стартирахме на даденото състезание. Въобще не знаех къде се намирам, честно казано. Изкарахме първия ден, който тогава се караше супер специален етап в Рали Албена, Аладжа манастир. Тая е манастир, отсечката Девня, Добрина и две отсечки в Шумен. И финиширахме. Бях си приготвил едни, майка ми беше приготвил едни сандвичи, в които бях си ги сложил тук между самия робър и седалката. Мен въобще, първо, че аз не знае къде се намирам, второ, че въобще не ми е идвало апетита. Аз направо си ги забравих. И вечерта там спахме в хотел Шумен, нали, такива звезди да видиш, които участват в това голямо състезание. Беше за мен наистина нещо много голямо. И сутринта се караха две отсечки и вече хващаш към Върбица и Сливенския Балкан. И на втората отсечка на Лозево, точно на финалния завой, се ударихме отзад в гумите и се преобърнахме, колата остана на десните врати. И точно в този момент, аз какво казвам за сандвичите, и точно в този момент ми падат от тук едни хамбургери или сандвичи, които аз тотално ги бях забравил. Така приключи за мен Рали Албена 97 година. В последствие възстановихме колата, карахме още едно състезание, там отпаднахме по технически проблеми. 98 година също се опитахме да ходим на някои състезания, но паралелно с това си работя и събирам средства и търся подкрепа от някъде, за да мога да продължа да се състезавам. Но видях, че така не става. И реших този автомобил да го продам и да си купя нов, да мина в по-долния клас, там в 1300 кубика и да имам повече време да подготвим тази кола. И работих тогава, много силно работих. Вече не работих в тази фирма, отделих се, започнахме там с още един приятел, започнахме да вземем такива частни поръчки
И работих събота, неделя, почти не съм почивал. И то единствено и само заради спорта. Само заради спорта. Успях. Отидахме в Сливен, тогава Мими Гочева си продаваше колата. Аз имах една тойотка и направихме там един бартер. Доплатих за тази кола и си караме към Варна с Янаки. Тогава се запознах. Той беше навигатор на брат си Милен. Но Милен беше спрял състезава и говорих с Янаки, нали, той да ми партнера, да ми бъде навигатор. И отивахме с неговата пътна помощ да вземем тази лада. И карайки си към Варна, се замислих просто и към ето, аз вече дори кола нямам, но пък имам състезателна кола. И започнахме пак да я подготвяме, да я разгубиме. Двигателя изпратихме в Шумен при Свежен Дончев, защото той беше специалист точно в тези двигатели 1300. Той съответно човека отвори, каза ни какви части трябват, набавихме всичко и направихме колата и така 99-та година стартирахме, бих казал, с един доста добре подготвен автомобил. И за наше щастие, абсолютно без абсолютно никакъв технически проблем, си преминахме през всички състезания и така успяхме 99-та година да станем шампиони в 1300 кубика. Аз гледал съм, понеже знаеш, че свалям стари касети, доста така, смисъл, ако в последните години, нали, наблюдавайки покрай състезанията, които сме били заедно, стилът ти е доста по, как да кажа, по-чист, по-резервиран, обаче в нея години ми прави впечатление, че навсякъде, както се казва, лафа на честна дума, атрактивно. Даже има, не знам дали е от 99-та или от 2000-та година на Стара столица, мисля, на излизането от гората на Новоселската отсечка на Тето, едни 360 парзалки и така нататък. Това по-скоро още свикваше с рали стила, нали, по-изчистеното или просто автомобила, тъй като е заедно го предполагаше да се кара атрактивно и така повече за публиката, както се казва. Ами, както знаеш, в самото начало е доста различно, нали, даваш всичко от себе си, пък и тези коли, Лада, нали, аз имах такава кола, Лада, имах нужното време да се подготвя, не мислих за абсолютно нищо, не бях обременен с най-различни неща. И да, доста атрактивно карахме, но тогава, както казах, бяха 4-5 състезания, доста сериозни. И там натрупвах с всяко изминато състезание много по-голям опит и много по-голяма сигурност. Впоследствие, нали, различни фактори започват да те балансират, така да кажа. Защото, както казах в самото начало, че аз, работейки, съм спестявал тези средства и знам стойността на левчето. Така че, може би, това в годините не съм бил по-съобразител, не съм поемал такива рискове. Защото всяка една грешка, всяка една щета е за моя сметка. Стигаме до 2000-та година. Там още на първото състезание, ако не се лъжа, на Албена, имахте с Янаки доста тежък инцидент на Преслав, на Велики Преслав отсечката. Какво се случи там? И това, реално този инцидент, защото мисля, че той ти е първият такъв сериозен, замислили ли те за рисковете? В смисъл, не съм бил състезател, нали, както някои обича да казват, не съм слагал каска на главата, обаче на този момент с притеснението, с страха, има ли го, кога изчезва, изчезва ли напълно или се опитваш да го потиснеш, за да бъдеш бърз? Ами да, ти си много прав, ти си човека история, така да кажа. Точно 2000-та година беше, това беше на въпросната отсечка Преслав, малко преди ресторанта на Десния завой. Там просто изтървахме завоя и се хвърлихме. На пръв полет не беше кой знае какъв, дори падайки, нали, като спря колата, викаме и нещо много дълбоко паднахме, тук няма да може да излеземе. Обаче като излезахме, той удар си е бил доста сериозен.
И след това да, не ми е трябвало някакво такова време да преодолея, нали, относно този инцидент. Не ми се отрази по някакъв начин. Но както казах, отразява се, при мен специално се отразява от гледна точка, че всичко вече тежи на твоите плещи. Да. За съжаление, аз това го виждаме и при други състезатели. То като цяло май при всички състезатели в България, че нали, идват чужденци, всички, нали, имат големи очаквания, нали, искат да се борят с тях. Обаче винаги го има този момент, както казваш, може би, всъщност не знам при другите, но съм го усещал, че трябва да пазиш колата, нали, защото един инцидент може да ти сложи край на сезона, нали, да не можеш да продължиш едно такова обременяване, нали, тежи, може би за това не можем така да си противопоставим, макар че имаше години, нали, след това доста силни, където тук Пиле не можеше да прехвъркне, нали, на нашите състезатели бяха силни, но то психологическия момент, като че ли го има, да, нали, да не дадеш уния 5% още, за да се пребориш с тях, точно защото може да ти свърши сезона, пък те хората са подготвени, идват си с всичко необходимо. Добре, свършва сезон 2000, започва 2001, вие сте с нов автомобил тогава, Seat, Ibiza, N3, една не толкова популярна група, защото, нали, тогава повече се залага на група автомобилите, било Lada или други модели. Кога се появи момента, в който решихте да смените Ладата, да се качите на нещо по-западно и откъде точно дойде този автомобил? Ами, идеята ни беше, нали, да минем на някакъв различен автомобил от Лада. Дори първоначално бяхме направили запитване за Шкода Фелиция Супер 1600. Но там, че първо цената беше доста висока, второ трябваше доста дълго време да се чака за такава кола. И се отказахме, защото ние буквално бяхме решили, може би 3-4 месеца преди Рали Обена 2001 година. И тогава в Австрия намерихме той е нашия Seat, който го купихме. Имаше такава купа Seat, там около 10-12 автомобила, което тук в годините също са правили такива формати там с Шкода и Хюндай. Точно такъв формат и купихме тази кола. Тогава Ради ми съдействаше, защото той живееше там в Австрия. И купихме тази кола, тя пристигна тук, беше, нали, голяма еуфория, аз няма как да я опиша в момента. Но нещо, което тогава не се почувствах добре, като я свалихме тази кола и тръгна да я пробвам, останах доста разочарован. Нали. Разочарован гледна точка на това навървене. Нали. Викам, че тя колата си ми вървеше повече спрямо този свят, аз какво ще правя, нали, с тая кола. От вече, нали, това е стъпалото нагоре, нали, минаваш в тази група N. Както ти каза, група N3, то тогава нямаше много автомобили, бяхме ние и още, мисля, че едно Peugeot беше. Не се сещам, може би по-късен етап се появи, но както и да е, тъфлисахме в група N при там всички Митсубишита. Но покарахме там година-две тази кола. Всъщност имаш, то тогава идва и най-доброто ти класиране, всъщност на Хеброс, доколко спомням, четвърто място с този автомобил направихте. Точно така. И няма забравя тогава, Ричи Горев имаше репортаж и втория ден, защото трябва ти първия ден завършваш четвърти или пети, мисля, и той, нали, ето сега от втория ден ще видите Йордан Атанасов с новия автомобил. Ама от първия ден нямаме кадри, защото той беше по-назади в списъка и не можехме да го чакаме, че се появиха кадрите с колата във втория ден. Но ние бяхме като стартов номер, мисля, че 50 и някой ли беше. Ти трябва да кажеш, защото ти знаеш там. Да, еми, щом не са чакали, значи е било доста назад. Бяхме много назад и даже стартирваме и стигахме по една-две коли, защото те са, нали, по-слаби коли от нашите, вече сме много добри.
Но да, така е. Втория ден вече бяхме в една така по-добра позиция. Това не беше наистина най-доброто класиране, четвърто място в генералното класиране, то на Рали Хеброс. Доста състезатели казват, че Рали Хеброс е по, как да кажа, по пилотското рали, по-добре структурирано, по-интересно от Албена. Ти можеш ли да го кажеш това нещо? Като изключим, нали, сега пристрастията, че сме си от Варна, нали? Да. Макар че рали Албена във Варна има една отсечка, която се кара два пъти, все пак си го усещаме като наше състезание, но все пак смяташ, че Хеброс беше по в онзи вариант, беше по така комплексното състезание от гледна точка на елемент. Всяко състезание си има неговия чар, но да, Пловдив беше едно доста динамично и тежко състезание. Тежко от гледна точка на това, че то беше в летния сезон на юли месец, когато беше адски много горещо. Даже когато сме участвали, температурите стигаха близо 39-40 градуса. И това още повече допринася за голямото натоварване. Като отсечки, да, доста по-различни бяха спрямо Рали Албена. Там имаше къси, наспущане отсечки, Асенова крепост, страшно каубойска отсечка, както я наричахме тогава. Имаше дълги етапи около пещера, но не мога точно да кажа, нали, кое състезание е било по-добро, но Хеброс беше наистина едно много, много, много силно и голямо състезание. И от там няколко години са сеята и идва момента, в който взимате Honda Civic, пак в група N, но доста по-развит и конкурентен автомобил. Мисля, че 2006 година. 2006 година, да. И попадате в една битка, която аз честно казано, при цялото ми уважение към другите групи, към хора, които са състезавали, може би в историята най-изравнения шампионат в клас, който сме имали тогава с Точко, с Пепи Гьошев, Торал Метков, Стоян Апостолов, Георги Белчев. В смисъл, имаше първите 7 коли бяха винаги в някакви секунди, първите състезания, различни победители, как усети ли, че тази битка ти изгражда като пилот по-добър? Защото, нали, там ставаше дума за секунди, всеки гледаше да ги намери тези 2-3 секунди, които не стигат. Ти си много прав, наистина е така. 2006 година закупихме тая Honda Civic от Цецо Мезинов от Габрово. И говорим за тежината, нали, малко по-рано говорихме за нея. Въпреки че за тази кола аз бях подписал, мисля, че бяха 4 или 5 записна заповед, колата бях взимал на изплащане, нали, от продажбата на Сията. И там, каквото бях събрал, му бях ги дал като първоначална вноска. И бяхме направили останалите на вноски, примерно 4 или 5 наравни вноски, които бяха като записна заповед. Защо го казвам това, сега ще обясня. И започва сезон 2006 година. Наистина беше, няма такъв сезон. Значи, както ти изброи тези всичките имена, 7-8 пилоти, то не се знаеше кой ще е първи, кой ще е втори, кой ще е трети. И точно в този момент, в тази битка, в това надграждане, за което говорим, забравяш това, което ти тежи. В смисъл, забравяш това, което си подписал, нали? Ти се стремиш да бъдеш в челната тройка. И наистина в тази година много надградихме. Наистина много надградихме. Ти казваш си, няма на къде повече, обаче то има на къде повече. Караме 3-4 отсечки, 5 при едно, 3 коли сме в 5 секунди или там 5 коли сме в 12 секунди. Никога не се знаеше как ще се завъртят нещата. Аз там си спомням Рали Хеброс. Мисля, че втория ден една случка, ти ще кажеш, на Дедево отсечката, където си видял едни следи, си казал, тук няма начин човек да оцелее, обаче се оказва, че оцелял. Така беше. Даже аз толкова съм го запомнил. Втория ден излизаме на Рили Хеброс, 3 коли в 5 или 6 секунди. И отиваме на отсечката Бойково.
финишираме горе и тези въпросните три коли, която едната е моята, сме в една секунда. В смисъл с някакви десети разлика. И отиваме на тая въпросната отсечка ДДВО. И колата, която стартира пред мен, то вече всичко е на, на нож. И излизам аз от един завой, гледам и черни дири от гума на така, мал дома, много хубаво, нали сеш, като с кола. И само викам, леле, тук и само поглеждам, че няма кола и викам, ей, оцелял си. А това е Стайков, мисля, да, че той стартираше пред теб. Да, точно така. Да, той тогава тези автомобили, аз няма забравя, тези 2006-та е една от най-силните години, които имал нашия шампионат и имаше примерно от порядъка, може би бъркам, 8-9 Митсубишита, 3-4 автомобила Супер 1600 и въпреки това вие в тая битка беше толкова сериозна, че влизахте в топ 10, нали, което... В смисъл, тези автомобили въобще не отговаряха на качеството на другите, че да ги побеждавате, но пък толкова беше силна конкуренцията, че бяхте там. Така е, така е. Така и в такава битка награждаш страшно много за кратко време. И няма да забравя, на това състезание имаше един сладур от Гърция, с едно бяло клю, да, където, който обяснява... Беше шампион на Гърция, между това. Да, участвал в италиански шампионати, нали, преди старта на арката го питахте вие за какво сте тук, естествено за победа и в края на ралито беше към 7-8 място и човека беше силно депресиран от това, което му се е случило. Така беше. Но тогава не са нивото беше друго. 2007 мисля, че продължи с тази кола. Да. И след това обаче... реши. Това спряхме, защото вече, нали, ми се родиха двете момчета близначета. Приоритетите станаха други. Както казах, нали, работиш, спестяваш, обаче тези средства си отиват за неща, които са по-важни. И може би там в времето спряхме за някоя друга година, там продължихме някоя друга писта, но то не е нашето, просто не... взимахме участие там в кръговите от пистовия шампионат, но на мен въобще тая дисциплина на мен просто не ми харесва. Но пък тогава се ражда едно приятелство, то всъщност, ако мисля, че във филма, който по-късно ще засегнем за участието ти с версията на Рали Варна, Митко Спасов тогава го разказа за годишното награждане 2006-та, когато сте с равен брой точки с Пепи Гьошев и с Митко Спасов, но на награждането има купа за тебе, за тях няма, нали, честно казвам, не помня тогава защо така се случи. И ти ги извикваш на сцената, нали, поделяте наградите и тогава се ражда едно приятелство, което пък в последствие, в следващите години, когато кариерата на Пепи, нали, се развива с Митсубишито, в последствие с Супер 2000 Пежото, ти си около тях. Смяташ ли, че този период, когато си могъл отстрани да погледнеш организацията на отбор с такива силни автомобили, как се случват. Смяташ, че това ти е било от полза, за да пък изградиш в бъдеще представата си за това как трябва да изглежда твой отбор? Да, така е. Ще се върнем на това за 2006 година. В годишното крайно класиране аз и Пепи Гьочев бяхме с равен брой точки, но просто аз бях на трето место. И при връчването на наградата на годишното награждаване, втората купа, която беше, нали, защото за пилот и навигатор има, втората купа, тогава на сцената просто го реших да ги поканя и тях, защото те също заслужаваха. Защото, както говорихме преди малко, 2006 година, въпреки битките, въпреки конкуренцията, ние си бяхме приятели. Състезанието си е състезание, извън състезанието си бяхме приятели. Дори, нали, имали сме такива моменти, аз отивам към старта на отсечката и примерно огледалата са ми отворени и само поглеждам в огледалото, си стягам коланите и само е така задната кола ми показва, че е захапал зъби и аз, за да не го гледам, си свалям прозорец най-демонстративно и затова е огледало. И се връщаме до момента за големите отбори. Тогава започнахме да излизаме в чужбина. Пепи караше навънка и в Италия, някое друго състезание и в Хърватска. И тогава видях облика на всички отбори. И мен просто това ми хареса.
Харесва ми как трябва да изглежда един отбор. И аз не съм някакъв извънземен, нали, да съм си го измислил от някъде. Това, което съм видял в чужбина, като съм ходил по състезание, било то европейски шампионат, световен шампионат, просто в годините съм го прехвърлял тук в България. Минават няколко сезона и стигаме до 2014. Всъщност, да кажем, че след писта Варна, в която и ти имаше пръст за възстановяването 2007, тя мисля, че до 2009 просъществува след този неприятен инцидент, който се случи. Няколко години пауза и стигаме до 2012, когато се появи планинско Варна. Правил ли си някакви планове тогава за планинското, защото е на родна земя, както се казва, или не ти беше интересни планинските шампионати тогава? Ами аз след като спрях, нали, там след 2009 година, нали, започна да помагам на Пепе с каквото мога. Даже мисля, че на въпросното състезание, което беше планинско Варна 2012, ние бяхме в Италия на миля-миля. Или ако не са били на една и съща дата, сме били седмица по-рано или нещо такова, mm-hmm. защото планинско Варна ме нямаше, да. Т.е. аз съм отсъствал. Ми не, аз въпреки, че не съм бил в спорта като участник, аз не съм излизал от спорта. Просто видях на миля-миля една Фабия ВРЦ. На един отбор Колумбо ли мисля, че беше. Бяха точно до нашия бокс на Пепи. И тогава, като я видях тая кола, викам, нали, това трябва да преследвам, нали, искам да се кача в такъв автомобил. Паралелно с това и, нали, започна да развивам и бизнес, приходите ми взеха да стават малко по-големи и така си бях казал, аз ще си отворя една кутия в къщи и ще започна да си пускам парички в нея. Днес, ако мога да си пусна 100 лева, на следващия ден мога да пусна 10 лева. И така си пусках в тази кутия пари и то единствено с тази цел, за да си наема такъв автомобил. Дълго време събирах и тогава Пламенчо, всички го знаме, Пламенчо, който е бил 10 години в Чехия студент, който страшно много ме е помагал. Тогава му се обадих, той също беше покрай Пепи, тогава му се обадих и му казах идеята си, която искам да реализирам. И той започна да звъни тук-там и звъни ми той такъв, нали, в еуфория, нали, свързах се там с, впоследствие, нали, разбрах с кой, с Карл Търнин, той дари тази цена за колата. Ако те устроява, нали, за датата, която е състезанието Рали Варна. Рали спринта, първата. Рали спринта, точно да. Така. Рали спринт Варна. Свободна е колата. Те предното седмица имат, мисля, че беше Валашка. И отворих аз кутията. Да ви дам, аз на къде съм, нали, толкова време съм събирал. И така, кръга приятели около мене, нали, кой с който може да помогне с 100-200 лева, дори доста такива последствия момчета, които имат и те вече спортен клуб са ми помагали. И можахме да събереме тази сума, която трябва да платиме за колата. И я платихме. Платихме, колата трябва да дойде, аз това, към това дали аз съм, не може да повярвам. И пуснали сме локация, къде трябва да пристигне колата, обаче ние вече не издържаме и звъниме да видим къде са стигнали и дори ги чакахме на входа към Варна на бензиностанция Петрова, като я видях направо, не можех, нали, да повярвам, че аз ще седна и ще управлявам. Аз тогава си спомням, понеже активно се занимавах с състезанието, че нямаше такава еуфория, нали, имаше и други силни коли, Крум със серпитицата я беше взел, обаче тази еуфория, че отново ще има ВРЦ, нещо, само тези три букви ВРЦ. Сега школата, нали, не е най-развитото ВРЦ, което е, но има ли ВРЦ в стартовия списък, състезанието става абсолютно друго. И
И дойде колата. Следващия ден бяхме насрочили тестове, бяхме се подготвили предварително за някакъв дизайн на колата. Пепи съответно с екипа си механици и с целия си бокс там, палатки и така нататък, дойдоха, разпънаха им бокса, за да аз се чувствам, нали, така спокоен и специален. И дойде колата, облепиха е, или точно т.е. си започнаха да облепят, на следващия ден отидехме да правим тестове. Отидехме първо на шуменски отсечки, обаче там заваля дъжд. Те докато наместят момчетата, седалки и така нататък, отидех на едно летище по пътя за Търговище. Мисля, че някакво селско-стопанско летище беше. И качвам се в колата. Съответно преди това, нали, карам, нали, му обяснява това, трябва да се пуснеш това. И тръгваме ние с Митко Спасов. А защо, извинявай, реши тогава Митко да е? Заради опита, който има или? Ами в годините така, нали, покрай... Това, че аз съм бил в тяхния отбор, се сближихме, Янаки си имаше ангажименти и просто така сме си говорили, да. Един ден трябва да изкараме двамата едно състезание и оттам дойде всичко това. И отиваме да правим тестове, тръгвам тая кола, тя наляво, надясно, съответно нали аз не мога да управлявам по правилен начин, защото аз не съм някакъв супер добър пилот и за първи път карам такъв автомобил. И наляво тогава дойде и Митко да гледа, доста хора дойдоха нали, на тези тестове и тая кола, тя е плашеща за каране, наистина плашеща. И спираме пред търни и му казваме, че нали, нещо трябва да направи по въпроса, защото ние не се оправяме добре. И той така поглежда през стъклото и казва, а кой ще пусне диференциата? А то е с два панца, не, просто трябва да се пуснат. Пуснахме ги, нищо общо. Не. Колата се стана друга. Колата се стана коренно различна, да. И направихме там тестовете, за колкото бяхме си платили. Съответно, нали, карахме състезанието. Дойде до още в началото си беше проблема с това гаснене. В крайна сметка, от какво се оказа това нещо? Ми, то се отнася, като нямаш опит на такъв автомобил, даже ето сега наскоро, като тествахме ерпетицата, не трябва си, може би, усет, време, опит. Ние го нямаме, нали, за тази кола, нали, аз не усещам точката на зацепване на съединителя и или го пускам и ние подавам достатъчно газ, но това не ми беше много приятно. Нали. В момента, в който аз трябваше да тръгна, не знаех тая кола дали ще я загаси или няма да я загаси. Да. То не беше много леко състезание, защото в началото прерамяваше. Така беше, даже и заваля. Заваля, после пък и съхна, пак заваля. Ама какво е усещането да стартираш? Защото сега всички си знаем, че Аладжава манастир си е твоята отсечка, харесваш си я. Какво е усещането да си сбъднеш едната от мечтите, както казах в началото, да караш такъв автомобил точно на отсечката, която може би си гледал като малък и се запалил да се стартираш. Именно точно тази отсечка от въпросното Т-образно кръстовище, нали, там съм гледал в годините. Еми, какво е усещането, Влади? Получаваш едно такова облегчение, нали, че си постигнал мечтата си. Нали? Ей, там на него завой преди 20 и няколко години си гледал и си мечтал и си мислял и си виждал в някаква такава кола. И след толкова години ти си се качил в нея. Получаваш едно облегчение. Нали стигаш си до целта, която гониш. И след стигането на целта се появява следваща, предполагам. Защото човешката природа е така, никой не се задоволява с... Сега има хора, които се задоволяват, нали? Ама по това, което съм виждал около теб, не си от хората, които когато стигне до някаква точка, решаваш, че това ще е. Винаги има нещо, което следва. Ами това може би ме държи по-така буден и по-жизнен, нали? Като продължаваш да си гониш целите, ти се чувстваш полезен. И правиш всичко възможно, на всяка цена, разбира се. Правиш всичко възможно да си постигнеш мечтата. Ето и сега и за напред имам мечти, нали, които ще гоня. Както ти казах, наистина получаваш едно облегчение, наистина облегчение. Обаче аз там знам, че има една история, че реално се налага да си заложиш личния автомобил, за да... защото за тези, които не знаят,
тези автомобили по принцип си имат застраховка, имат си самоучастие, нали, което също в някои случаи понякога излиза и по-скъпо дори от самия наем на автомобила. И на тебе ти се налага да оставиш своя автомобил 3 дни. Така е, първоначално като пристигна колата, Карл ме попита какво ще правим с застраховката на колата. Не? Ако трябва да застраховаме, беше някъде мисля, че е доста сериозна сума. Другия вариант е да ме оставиш кола за лок. И съответно, нали, предпочетах да си оставя колата, да бъда съобразителен. Винаги може да се случи нещо, но като се съобразяваш, нали, по-малко вероятността да се случи. И така паркирах си колата пред бокса. Ето е моята кола, дадах му ключа и това още повече започва да тежи. Нали, тежи, защото не дай се Боже стане нещо, защото винаги се въртим около това. Нали. Аз трябва да си възстановя щетата или пък най-малкото, нали, трябва да му прехвърля колата да покрием щетите до където зависи какви ще са те. Да. Да, наистина много хора не го знаят това нещо. Който не го е изпитвал, разбира се, това наистина повлиява по някакъв начин в управлението на такъв автомобил и по-точно в оставянето на такъв залог и да имаш такава тежест. Да, много са нещата зад колисите. Аз и това е една от причините да се захвана с подкаста, защото много хора не знаят какво стои зад. Нали, виждат ВРЦ, супер, най-бързи автомобил на хартия, нали, в състезанието. Той трябва да е първи, задължително, нали, няма какво да стане. Обаче никой не знае, че примерно е имал тези проблеми с съединителя, нали, които са си на база на липса на опит. Никой не знае, че трябва да си оставиш автомобила личния, нали, да стои там 3 дена, не дай си Боже нещо да се случи, тя ладжата и в, конкретно пък в такива условия, нали, да беше някакво перфектно състезание, 30 градуса, сухо, нали, да кажеш, че всичко... Това винаги може да се случи. Да, но с този рамеш, аз спомням тогава бях да снимам, то тя ладжата си е хлъзгава, а пък в комбинация с това не знам как се е карал, нали, било е... Ами съобразявах се и даже ние затова и втора година я наехме, защото ни реално аз се карах, но не можах така някакси да си доставя удоволствието, което си го бях пълнувал. Да. И затова и, нали, втора година я наехме тази кола и я покарахме още едно състезание, пак имахме проблеми с това гасене, както казвам, то се трябва нужния опит. Да, ама това състезание второто беше далеч по-добро, защото в един момент, всъщност не в един момент, още от началото на състезанието поведе, изпитали, нали, знаем как завърши с гасненето и на мокрото втория ден и на супер специалния етап. На финала какво си каза? В смисъл, изпитали удовлетворение, че реално това трето място ти беше най-доброто класиране до момента, ако не се лъжа. Да. В генерално, пред родна публика във Варна, караш пак ВРЦ. Имаш ли, кое беше повече, сега като видиш от дистанцията на времето, разочарованието, че не можа накрая да се бориш в последната отсечка за победата, нали, заради това гаснене, или просто удовлетворението, че кара такъв силен автомобил и в крайна сметка резултата не беше никак лош? Може би пък тези случки ме направиха по-силен. Както казах, нали, това гаснене ми беше проблем. При употребяването на ръчна спирачка, при стартирането, аз не знаех тая кола дали няма да я загася. Това по някакъв начин ме натоварваше. И като завърши състезанието, нали, макар и трети, което също е добро класиране, да, все пак съм на стълбичката, нали, пред родна публика. И това ми даде тласък да направя и следваща крачка за 2016 година. Може би
Това ме амбицира. Това ме амбицира да продължа напред, да си купя собствен автомобил, за да мога да се правя тестове когато искам, за да мога да свикна с колата по-бързо, защото за да управляваш един автомобил, ти трябва наистина да го познаваш доста добре. Така и в годините Митсубишито в началото, нали, бях по-плах, но вече в последните години, последната година си го карах, смея да твърдя така, доста по-добре спрямо първата година. Една случка забавна на старта на Реливарна 2015 на естакадата, тая кола щеше да гръмне. Пушаци, гърмежи, какво се беше случило там? Преди церемоналния старт, знаеш, че колите стоят като в закрит парк. Но сега, нали, еуфорията такава, кола е тук, доста приятели идват, се снимат, мога ли да си кача детето, мога ли аз да се кача? Да, може да ме. Та един приятел детето се беше качил вътре и то си пипа там тези панцири, пък тая кола е толкова специфична, че ако бутнеш един панцир на неправилното място, тя всичко може да се обърка, както диференциалите са активни, те са сини такива като потенциометъри. И въпросната дете най-вероятно без да иска е включило стейдж системите. И тя се качим нагоре, тя тая кола ще гръмни, ръмжи. И вече като тръгнахме, нали, като минахме естакадата и продължаваме, нали, към хотела да я прибираме колата, тя като видях как гърми и трещи, и тогава поглеждаме, единия панцър беше пуснат, нали, на стейдж режим. Да, доста атрактивно беше, викаме тая кола, какво ще стана, в смисъл, това вече е чуждовище, което идея, пък толкова било. И стигаме до 2016-та, собствен отбор, нов, всъщност не нов автомобил, ама твой собствен. Направихте един отбор, който с две коли, с визията, която трябва да бъде. Разкажи повече ме за това. Защото мисля, че това е... Хубаво е, хубаво е, когато има такъв начин да изглед. Представяне направихте, нали, много хубаво на Рапонги, което също така е... преди това... Кажи за филма, откъде ти дойде идеята за филма? Защото малко хора го правят, аз съм изключително голям фен на тези задкулисите нещата и смятам, че всеки трябва да го показва това нещо, защото състезанието си е едно, обаче какво се случва за да стигне до състезанието е много по-интересно в някои от случаите. Как ти дойде идеята за филма, как го реализирахте? Ами исках да заснема, едно филмче, то да се остане такова като спомен, нали, че сме постигнали мечтата си, че сме наели такъв автомобил, каква трябва да е физическата подготовка. Просто това ме на мен е виждането за спорт. Нали, трябва да има едно, как да кажа, обликът ти трябва да е такъв. Това, както казвам, нали, това е мое виждане. Направихме 2015-та такова филмче с школата. Видяхме, че се получи доста добре. И както казах, нали, след това гаснене на тая кола, ме амбицира да купиме наш автомобил. Съответно, нали, много по-евти, нали, разпростираме се според възможностите. И купихме това Митсубиши. Решихме да въведем тези неща, които съм ги виждал в чужбина. Било то представяне на колите. Нали, в последствие решихме с Боян Безос да сме в един отбор. Да направим колите по еднакъв начин с един и същи дизайн. Да направим едно уникално, поне така мисля, представяне на колите. Да покажем всички партньори. Защото повярвай ми, тези хора, които ти помагат, дали с малко или с много, това няма никакво значение в момента. Те трябва наистина да видят къде са дали тези средства. Те трябва да се почувстват специални. Трябва да се почувстват уважавани. Поне казвам, това е моето виждане за спорт. Трябва да се почне от самото начало. Така, нали, успяхме да купим нови палатки. В смисъл, облика ми да е коренно различен. И така стигаме до представянето на автомобилите във Варна. Избрахме място, където
би се получило доста добре. Отидахме, договорихме се с управителя, с собствениците. Те ни даха зелена светлина. Дори те ни помогнаха до някаква степен с напитки или там, каквото е било за гостите. И се получи наистина едно уникално събитие. 2016-та, всъщност това бяха две години доста тежки. 2015 и 2016 за хората, които, как да кажа, сме от Варна, които харесваме спорта. Аз мисля, че за цяло, като цяло за целия спорт, първо Тошко Славов изгубихме 2015-та, после 2016-та другия Тошко Сянката. Как рефлектира това върху тебе? И то това беше супер нелепо. Навръщане от Рали Сибио, една катастрофа, която ни... Аз си спомням, че с него си говорихме деца вика минути преди да тръгнем от Сибио и в неделя, всъщност то събота се финишираше, в неделя спомням, като ми се обадиха и да ми кажат как... Смисъл, как ти рефлектира това, защото годината като цяло бе успешна, ти направи хубави състезания с тази кола. Тошко беше един от основните хора, Сянката, които движиха нещата в отбора. Как се отрази това и как го преодоля? Ами след този трагичен инцидент ние доста се стринахме. Нещо, което го бяхме планували, бяхме го начертали, бяхме го написали, то в един момент рухна. И бяхме дори на ръба да оставим нещата до там, до където са стигнали. Но съм сигурен, че това на него не би му харесало. Но не, той няма такова. Той не може да приглъща. Аз някой път искрено съм се ядосвал, защото беше като конска муха. Не те оставя, докато наумил си е нещо, трябва да стане, не те оставяше. Той ми казва това, кажи ми какво трябва да се свърши, което ви не може да го свършите, дайте ми на мен задачи, само му ги даваш с една приказка. Той знаеше точно как да го направи. Имаше и той имаше виждане, което също беше много важно. И тогава бяхме наистина на пръга да стигнем, да спрем до там, до където сме стигнали, но както ти казваме, на него това въобще нямаш да му хареса. И може би това не изправи и да продължим напред. И там стигаме, нали, това, което коментирахме за представянето на автомобилите. Липсваше ли? Няма как да не липсва. Загубваш човек от екипа стойностен. Нормално да ти липсва, но продължихме. Второ място на Рали България. Някога мечтал ли си, като си почвал един ден да си на стълбичката на Рали България? Мечтал съм си, разбира се. То винаги сме стартирали на състезание да си на стълбичката. Нормално е. Как го видя тогава това състезание? За първи път нови отсечки. Тя Дюлино се е използвала не в тая конфигурация, Синирит също, но как го видя това състезание тогава? Допадна ли ти тази конфигурация? Да, много хубаво състезание. Беше малко по-тежко беше преминаването на Макадама, защото може би дни преди това беше валял дъжд и беше се изровил от такива джипки, някаква така техника. Но допадна ме. Много хубаво състезание. Много хубаво състезание беше. Доста различно беше от това, което сме карали. И тая дюлина отсечка, неравно, скоци, доста различно от това, което сме карали до момента. Сезона продължава, обаче ти разбираш, че автомобила не е това, което трябва да бъде, или поне това, което... Да, точно което трябва да бъде. Следва, мисля, 2017-та ли го преоборудвахте изцяло в Полша? Как се случиха там нещата? Да, там на по-късен етап. Няма смисъл да влизаме надълбоко в тази тема. Тя е ясна за тази общност. 2017-та година тогава тази кола е кара и Марто, но той е някъде на по-късен етап. Да, ще го засегне Марто, няма как да не бъде засегнат. И при един друг тест с друг пилот стана така един инцидент, когато доста пострада. И тръгнахме да я възстановяваме по начина, по който трябва да бъде направена.
Тогава отново Пламенчо ни помогна за свързването с тези хора от Полша. Изпратихме двигателя там. При това 2016 той беше дошъл, този човек тук, нали, да външно лице бяхме извикали, да може да ни каже какво е състоянието на колата и какво трябва да направим от тук нататък, за тази кола наистина да стане както си трябва. Както си трябва, да. И след този инцидент възстановихме купето, както казах, двигател го изпратихме там. И когато беше готов двигателът, трябваше да отидем, така се бяхме разбрали, да отидем с купето в Полша, наехме си там подемник под наем и там в самия тяхен сервис, там започнахме да си събираме автомобила, там бяхме около 3-4 дена. Но нещо, което се случи там, нали, отиваме, сега ние сме българи и те момчета така гледат, не, всеки си прибира инструментите, прибутва си количката там по-нататък, по-към тях, защото не знаете, ние сме да. Българи. Най-вероятно сме оставили такова впечатление в Европа, че сме крадливо племе. И първият ден започнахме да качваме двигателя, да качваме кутии и така нататък, носач там, което имаше пострадало при катастрофата. И вече започваме да се да стопливи отношенията, нали, с самите механици в сервиза. Трябва да ти кажа, че на четвъртия петия ден, като свършваме, като си тръгвахме, ни пускаха, прегръщаха ни, пак заповядайте, толкова много ни помогнаха. И се чувствахме наистина много, много добре. Но в началото беше малко така сколфузна ситуацията. То в началото май има и една история за един свършил бензин на магистралата. Тя е навръщане. А, навръщане. Тя е навръщане. Тръгваме да се прибираме и влизаме в Сърбия. И там вече наближаваме една табела, бензиностанция 6 км. Ни потъхме с един мултиван с платформата и колата. На дисплея изписваше, че не остава 30 или 60 км, нещо такова беше. Мултиван само направи трт, загасна, въртим и до там. Буквално на 5 метра срещу нас е табелата бензиностанция 6 км. И тогава Роси, Кирито и Калин тръгнаха да вървят пеша до тази бензиностанция 6 км. Ние с Янаки останахме в мултивана на аварийни мигачи. Ние сме все пак на магистралата в аварийното платно. 6 км ги чакаше път. И обществена бензиностанцията. Купили са туба, заредили са горело и 6 км на обратно. Сега не мога ти кажа, може би към 4 часа сигурно ги нямаш. И вече, когато те дойдоха, вече на мултивана мигачи светиха, ето, ей, така, разбираш ли? Съответно, те остана без ток. И ни няма как да, нали, наляхме горелото, но ни няма как да го запалиме. Нямаме кабели. Да спреме някой да ни подаре ток или нещо такова. И само поглеждам Роси и му правя и той само. Не. А то вече, нали, в годините не само с поглед се разбирам. И аз му правя. Нали, че нямаме друг шанс. Не. Да, той обича да казва не. Не. Няма как да стане. Викам, ние нямаме друг вариант. Става въпрос, че трябваше да свалим Митсубишито от платформата. С въже да закачим цялата композиция мултивана с платформата и да се транспортираме до въпросната бензиностанция, защото е по-свето, по-оживимо, там ще вземем кабели, нали? Кое е възможно да може да отреагираме, да си се прибираме. И сваляме ни Митсубишито, то гърми, трещи, знаеш как работи тази кола. Вързваме с едно въже, то е едно късо въженце, ама късо. И Рос тръгва да тегли, тя гърми и с Янаки там, нали, в мултивана, той кара отзад, той вечер иза такъв огън от аспаха, викам ле, и стигаме на бензиностанцията, повярваме, че като навидяха там сръбчетата, направо... Имало припаднали. Да. Добре, ти спомена 2017-та, тогава сезона, реално ти мисля, че беше взел тогава решение да прекратиш или пауза, ти ще кажеш. Тогава сезона го започна Марто Коев,
покани безизвестния. Първо с Hyundai-те, нали, за което ти също си подкрепил там нещата да се случат в едномарковия шампионат, но след това рали Сливен с Митсубишито. Как дойде тази идея и да ми обясниш твоята нагласа, как решаваш да дадеш автомобил за 60-70 хиляди евро, тогава струха тези автомобили, на човек, който няма грам опит с автомобил 4x4 в едно от най-трудните състезания в България с най-предизвикателните отсечки. Как ти идва? Защото има и друг такъв случай, малко по-късно. Те са няколко такива случая. Как, откъде дойде тая идея и как се случи? Както ти казах, нали, аз не съм бил от богато семейство. Като съм виждал такива автомобили, съм си представил да бъда в тях и виждам точно въпросния човек или въпросните момчета са в същата такава позиция. Защо да не им помогна? Помагал съм няколко пъти на различни хора, но не е сега момента и времето да го коментираме това нещо. Който го оценил, оценил. Помагал съм, защото виждам, че той няма как да се реализира тази мечта. Аз съм до него и по-скоро той е до мене и виждам, че той няма как да го реализира това нещо. Да, първоначално съм помагал в по-слаби коли и така нататък и реших, че тази кола да направим един тест и ако видя, че нещата могат да се получат, защо не да се кара на разлия, пък и то му е едно от любимите състезания. И така това се случи. Случи се в един разговор и направо започнахме да действаме. Тя е една, как да кажа, една машина при нас, тя когато я запалиш, само я изтупваш и тя веднага започва да работи. И направихме тъжните тестове, видях, че нещата могат да се случат. Осигурихме му спокойствие, нещо, което аз съм го искал, нали, и съм гледал някакси да си го постигна в годините. Нещо, което съм искал да постигна в годините, аз му го осигурих. За да може той наистина да си мисля за състезанието. Той е мислил за гуми, нито за гориво, нито за механици, нито за абсолютно нищо. И тези резултатите не закъсняха. Да, той реално завърши четвърти, пети в генералното, равно време с Григор, който караше много по-често R2 автомобил. Сега, нали, има разлики между двете, но в крайна сметка пък за първо състезание на това трудно трасе, повече от прекрасно. Друго искам да засегна, защото ти спомена, че развиваш бизнеса в тези години и преди това. Спомням си, аз тогава в този момент пък, знаеш, помагах на Станислав Владимиров. Тогава ние пък имахме собствен отбор. Общо взето и при това и с Тошко винаги ми е било интересно маркетинга зад автомобилните спортове. Мисля, че бяхме с теб си говорили или ти си коментирал с Валери, моят приятел, който тогава също съпортваше нещата, че и заради ВРЦ-то, и заради Митсубишито е имало така сериозен ефект върху разпознаваемостта на магазина, който имаш за Бардао, и е имал сериозен ефект. Мисля, че той ми беше казал, че си постигнал резултатите от предната година на половината на годината, след като си направил отбора. Има ли нещо такова и какъв според тебе е ефекта? Защото виждаме в България колко е трудно се намират спонсори. Поради някаква причина направихме така тези хора да ги отблъснем и сега е много трудно да убедиш някой, че има смисъл да се рекламира в този спорт. А за мен категорично има смисъл, не само защото съм в този спорт, просто знам какво може да се предостави на тези хора и ефекта е много по как да кажа, намира публиката много по предразположена да подкрепи някой, който дава пари за този спорт, отколкото за някакви други стандартни реклами. Та имаше ли ефект това нещо, отбора върху твоя бизнес, да се повиши разпознаваемостта, ако щеш обороти и така нататък? Имаше, разбира се, имаше много голям ефект.
много голям ефект. Сега процентно не мога да ти кажа, но ще дам една полезна информация относно това, което си говорим. Всяка година ли от Бардална събират за обучение? Било то за нови продукти и така нататък. 2016 година аз закъснях с може би 4-5 минути за започване на това обучение и влизайки, нали, той е чужденец, който, нали, да ни обяснява за новите продукти, няма да изпадам в подробности. Влизайки, нали, аз се запознавам с него и сядам директно, започва там, продължава си това обучение. И след обучението въпросният човек ни каза, нали, Бардал направи за 2016 година едно проучване в световен мащаб през Google. Думичката Бардал, която се изписва, нали, в Google за търсене, колкото и странно да звучи, България на първо място в света по търсене на този продукт. И искам наистина да ви благодаря, защото ви допринесахте страшно много за това нещо. Което, нали, това е другото облекчение, за което говорихме. Значи ние сме си постигнали целта. Значи ние рекламираме по правилния начин. Не само маслата и добавките, и други партньори сме имали, в които сме му казвали пълен съпорт, защото няма как ти да получиш нещо, а да не дадеш нищо. Нали, ти трябва също да им помогнеш, те по някакъв начин да видят, че наистина има смисъл да рекламират в автомобилния спорт. Не може така да вземеш едни пари и всичко да приключи. Така не става. Поне това е моето мислене, моето виждане. Така че ефектът е видим. Ефектът беше, да, много голям и наистина е видим. Така е. Добре. Състезанието след това каза за инцидента по време на тестовете, когато автомобилът е почти доста разрушен. И през 2018 решаваш да се върнеш. Този път мисля, че вече с международни участия. Значи 2018-та по принцип идеята ни не беше да се върнем в спорта. Но идеята ни беше коренно различна. Но след един разговор с основния ни партньор, който беше, искахме да продължим да работим съвместно, но просто няма да сме ние лицата. Те просто така ни представиха нещата, че ако, нали, ние сме в автомобила, те биха продължили да подкрепят в този спорт, защото с нас има смисъл да се работи, поне това бяха тяхни думи. А ако не сме ние, нали, те няма просто за момента, ще се въздържат от подкрепа. И може би това след възстановяването на колата, всичкото, което се случи, и може би това ни даде не мога да кажа сила, да, не знам, че трябва да се върнем в автомобилния спорт и така с международни участия. Нещо ново за тебе, защото мисля, че единствено в Сърбия си състезавал, да. Този път и Румъния, сега в Турция, как... Аз мисля, там има също интересни истории за човек, който ви е помагал много в Турция, който е бил до вас, който живее там. Как видя атмосферата в Турция? Аз лично мен много ми хареса там. Много. Шампионатът им е доста интересен, има доста автомобили. Ами да, както казвате, нали, тръгваме по международни участия, то заради Балканския рали трофей, а единия кръг си беше точно в Ескишехир. Отидахме там и в момента, в който се разпънаха боксовете, дойде един човече с такъв нищък сини мустачки, говори български, живява тук в Разград и там, когато се селвали, дали, там се установил със семейството си. Той толкова беше радостен, че имаше българи. Какво искате да ядете, какво искате да пиете, нали? Постоянно, нали, ако ни трябва нещо, се обръщахме към него, нали, било то за някаква хартия, препарат, каквото сме го забравили евентуално. Човекът беше толкова щастлив, че дори тръгвайки си от Турция със състезанието, на мен е такова ми стана гадно. Даже след изкарването, когато от финала състезанието, не, тя е в закрит парк,
Тогава Рос се качи да го повозе, така просто направят. И като тръгвахме, все едно, как да ти... Оставяш приятел. Да, оставяш приятел, ма с такъв жалък поглед, нали, такъв жално му е, мъчно му е, че ние си тръгваме. Много ми беше гадно. Може би, знаеш, на човек в съзнанието остават някакви такива запечатващи моменти. Този момент просто ми остана запечатващ, тръгвайки, нали, така жалната му физиономия, нали, че ние си тръгваме. Ама пък след това се върнахте след още няколко години. Да, 2019 се върнахме. Дори той, нали, ни обеща, че ще почне да се прави в двора една такава веранда, за да може да ме покани в теб да насъбере всички. Да. Да, това е този феномен, как спорта обединява хората, вади доброто от тях. Аз така бях албена първите ми години, когато за първи път отидах. Защото тогава обена беше, аз бях малък, няма как да отидеш някъде в друг град да гледаш и това чакане да дойде май месец, аз го свързах с разеленяването на кестените, като се разеленят кестените, идва ралито и всеки чака да види стартов списък и така. В това време, ако не се лъжа, двамата ти синове започват да се състезават с картинг. Как дойде тази идея? И там, между другото, мисля, че има една интересна среща с едно момче, което сега прави много хубави неща зад граница. Но как стартира идеята? Ами, края на 2016 година, след като ни, нали, обявихме, че се отказваме от автомобилния спорт, видях, че те имат желание. И първата стъпка е картинг. Купихме първо един картинг. Ходихме на Тварица да караме. Те са двама. Купихме втори картинг, защото и втори има интерес. И се подготвяхме много сериозно. Сериозно, като ти казвам, примерно от тема Твърдица, пистата там в два завоя в лед. Аз с лопатата почвам да чупя леда, за да мога да минават. Това нямаше значение, че е толкова студено. Нали? За да се подготвиш, за да участваш на дадено състезание, ти трябва да си наистина много подготвен. Просто исках да им дам това, от което аз съм имал нужда. Това е моето виждане. Казвам го още един път. И ходихме на Тварица всяка събота и неделя. Ходихме в Кюстендил, ходихме в Хасково. Това са системни тренировки. Системни тренировки, за да мога да ги подготвяме за първото състезание. И да, точно тук е момента. Тогава няма да забравя, водач на групата беше Никола Цолов с номер 12, с една синя прага. Той беше безспорен водач. Нали, имаше моменти, в които някой му опланираше, но той беше дете, още оттам се лечеше. Значи, прямо карат тренировки, другите деца започват я топка да играят, я да карат ховърборд или нещо такова, някакви неща, да не забавления. Той вървеше с кицата на самата писта и само така въртеше очите, нали, от тук излизаш, оттам влизаш, вънка, вътре. Просто той му личеше, че наистина ще отиде много напред. Наистина ще отиде много напред и ето факт. Години по-късно, значи това беше 2017 година, ето виждаш, 2022 стана шампион във Формула 4, сега вече във Формула 3 и се надявам наистина българин да влезе във Формула 1. Абсолютно, аз мисля, че той таланта го има. Сега е въпрос на това как ще се развие и да имаме търпение. Защото виждам, аз му гледам всичките състезания, които са във Формула 3, дори миналата седмица малко в 2 часа беше тегаво, но пък си мислех, това едно време ставах да гледам Австралия в 4 часа заради Шумахер и Ферари, сега ставам да гледам заради едно момче, което е на 16 години, двукратен световен шампион във Формула 1, глобална суперзвезда Фернандо Алонсо е застанал зад него и му помага, което всъщност му е неговия шанс, защото ако трябваше да зависи от българската реалност, може би нямаше да и Формула 4 нямаше да има миналата година. Няма да се случи, да.
И като че ли малко сме нетърпеливи, или той така ни разглези миналата година с тези победи, които ги направи в Испания, и сега не осъзнаваме колко е трудно всъщност това място, където се намира той. Той пропусна една стъпка в развитието, директно отиде във Формула 3, но явно Ван Лонсо е видял, че е по-добре да те хвърлят на дълбокото, да се научиш да плуваш, отколкото да... В смисъл, ако изплуваш там, ясно е какво ще стане. Да се надявам да имаме малко повече търпение към него и... Да, точно това ще да кажа, трябва да проявим търпение. Наистина, аз мисля, че това момче ще стигне далеч. И... Та за картингите там покараха едно-две състезания. Съответно, нали, имаше такива инциденти, защото единият ми син е малко такъв безстрашен. За него няма невъзможни неща. И два пъти се обърна по каска, което, нали, не беше случвало доста отдавна, и може би това му, това го изплаши. И в последствие се отказаха двамата и така приключваме с тяхната кариера с картингите. Кога повечето е било страх за тях или за себе си, когато се състезавал? Какво е всъщност усещането? Аз още нямам. Да, аз съм състезавал. Да, в смисъл, как възприемаш? Нали, има някакво притеснение, ама сега те се състезават, нали, в този конкретния период. Как? Когато те се състезават, е различно да не притесняваш за тях, разбира се. Когато ти се състезаваш, не бих казал, че мислиш точно в такъв момент, за каквото и да е било, освен за карането. Но когато те се състезават, е много, много, много различно. Много различно. Дори като се обърнаха, като се обърна Алекс, аз бях в другия край на писта, защото трибуната е в горната част, той се обърна в долната част. Това на Кюстендил? На Кюстендил, да. И тръгна да бягам от горе, пресичайки пистата, защото картингите вървят, нали, то състезанието си, те първа започна. И само бягайки си мислех долу, нали, да няма последствия. И съответно, нали, всичко беше благополучно, нали, нямаше кой знае какви последствия. Дори на следващото състезание го пуснаха най-отзад, просто на малко да пребори това, което се случи. Но той на тренировките имаше една катастрофа там, с най-висока скорост влезе под една ограда и пак се обърна. И може би му се насъбраха за кратко време два инцидента и това го изплаши. Продължи, нали, стигна там в едно състезание до трето место, но след взимането на купата в награждането за трето място, тати аз искам да си откажа. Съответно, това е тяхното желание. Да, пък и то в крайна сметка се извисква смело си да знаеш кога да се откажеш, така когато е, не се получава. Така е, разбира се. Добре, да, сега минават тези години, мечтата е за Шкода, той е за R5 автомобил, ама ние малко сме покрай някои наши приятели сме обременени с Шкодата, ама пък то като гледаме резултатите, изглежда, че това е най-конкурентният автомобил от всички. Как стои нещата? Реално, имало ли е момент в тези години след Митсубишито, ти го продаде във Франция, когато е била близка възможността да скачиш на R5? Тогава наистина беше много близко да купим такъв автомобил след продажбата на Митсубишито, но може би поради няколко причини се въздържахме от това нещо. То не, че не е проблем да купиш такава кола, проблем си да купиш такава кола, защото е много скъп. Но по-големият проблем е след като я купиш, защото ти ако нямаш партньор, който ти помага за напред в участието в състезанието, просто... Аз не съм човек, който да печеля толкова много, за да си позволя да поддържам такъв автомобил. Предвид ситуацията, която е в момента, въобще това не ми е приоритет, нали, да правя такава крачка. Може би, ако се разрешат тези драми, които са в момента, може би, защото никой не знаеш какво ти предстои. Но пък ето, нали, исках да се докосна до такъв автомобил. И при това, че миналата година се провери това, това събитие Автомото Фест,
Тогава бях поканен, нали, от кмета да партнираме в брандираме съвети, нали, които той е поискал от нас за организация. И тази година реално трябваше да бъде, нали, на 26 март. И тогава, може би 10 дни преди това, ми дойде една такава идея, защо пък да не извикам един такъв автомобил. Хем, това е най-евтиният вариант, в който аз мога да се докосна до такъв автомобил. Няма километри, мога да се направя така повече тестове. И в годините така съм се създавал контакт с един румънски известен автомобилен създател Дан Гертфан. Писах му, говорихме с него и той каза, че на следващия ден ще ни даде цена. Значи, повярвам ми, вечерта така ми беше доста... заспивах, събуждах се и си викам, нали, по-добре да ми даде някаква висока цена. Да ти откаже. Да ми откаже. Отколкото да ми даде някаква цена, в която да ме замисли. А то остана точно това. Той ми каза, предвид това, че сме приятели, така. И даде точно цената, в която да ни замисли. И така в 2-3-4 телефонни разговора с обкръжението около мен, всеки, нали, изкара по нещо. Съответно и с някакво самоучастие. И е така. И извикахме тая кола да дойде. И? И може би колата беше, не може би, колата беше тръгнала вече от Румъния. Тук се развиха нещата малко така доста в посоката, в която не сме очаквали. Забраниха организирането на Автомото Фест под причината, нали, е, че клуба, който съм създал, е организатор на това събитие и се опитва да заобикаля закона под някакви такива наименования, фестове, шоута и така нататък. Колата вече беше тръгнала. Ние си бяхме послали официално писмо до полицията за този тест. Това е всъщност... Да, планува, да, идеята беше да тестваш колата в петък, точно, за да може по време на това събитие да... Да, в събота да се е брандирано, но има време и да, в това събитие... Да я покажеш на хората да усетят какво е спорта. Именно. Отново. Именно. Защото в последните години спорт няма. Няма да влизаме в тая тема. Аз мисля, че всеки, който има глава на раменете, може да прецени кой какво прави, защо го прави, как го прави. Но да, в петък теста трябваше да се проведе. В петък беше теста. Обарихме се колата да видим дали е тръгнала. Колата вече беше дори на 150 км от локацията, която сме спратили във Варна. Дойде колата. Тя дойде, обаче никой не се зарадва. Аз видях, никой не се зарадва. И аз не се зарадвах. Нали, постигнах си някаква такава мечта, но тя беше потъпкана. Потъпкана за нечи интереси. Което е жалкото. Което е наистина много жалко. Та, дойде колата, закарахме момчета да ги настаниме, излязахме да вечеряме и вече на въпросната вечера сервирахме новината на Дан Гертфан, че фест няма да има. Обаче той чули, не дочули, вика, не можах да разбера, пак ми го обясните, че тест ще има, фест няма да има. Вика ми, да, точно така, нали, тест ще има разрешение, но фестът е забранен. Той каза, аз не го разбирам това нещо, но това е една друга тема. На следващия ден отидахме, тестът беше от 1 часа, разпънаха там момчетата, боксовете, докосахме се от тази кола, повозих момчета, които дълго години са били до мене, механици, партньори и така нататък, всеки да се докосне до тази кола. Така и така, нали, колата вече е тук, защо пък да направим един тест и да видим за какво става въпрос. Наистина съм страшно впечатлен. Както казах, нали, за напред, не знаем как ще се развият нещата. Можем ли да кажем, че това е следващата мечта, да спорта да се оправи, отново да има състезания хубави, силни и
примерно твоята следваща цел е да бъдеш на борда на такъв автомобил? Ако той е момента, в който наистина да почне да се гради спорта, да, бих направил такава крачка. Нали, не знам дали ще мога да я постигна, но да, бих се опитал. Но искам да видя, че спорта наистина може да се възвърне в облика си, в който беше. Аз искам ти върна към едно друго нещо в разговорите, малко го пропуснах. Едно такова събитие, то не точно фест или така нататък, но направи един затворен тест за пилоти млади, които видимо поради една или друга причина не са имали възможност да се докоснат до истински рали автомобил. За събитието на Орбит става въпрос. Кое пак те провокира да го направиш? Айде с Марто. Марто ти е близък, горе-долу имаш, нали, виждаш го как се развива, какво може, обаче да сложиш, той беше също част от това събитие, но да сложиш други трима пилоти, които никога не са се докосвали до такъв автомобил. Как го реши? Аз много пъти съм казвал, че със сигурност има много кадърни момчета. Да не казвам стотици, десетки, които нямат възможност да имат такъв автомобил, нямат възможност да се явят на дарено състезание или събитие, в което да имат поле за изява. И както ти много добре знаеш, аз съм споделял с тебе доста такива идеи и проекти, които биха могли да се реализират за напред. Това беше единия далеч шанс на млади момчета да се докоснат до сериозен автомобил. Рисково беше, защото поръчно колата беше тотално ревизирана, беше с чисто нов мотор. Но риск печели и риск губи, така е. Но пък така ще дадем шанс на тези момчета да се докоснат. Това за мен е по-ценното. Нали, материалните неща, което и да се случи, по един или по друг начин ще го поправим. Но тези момчета това няма да го изпитат. Нали, може би някои от тях ще го изпитат, но други не. Ще се останат само с това. И така реших, нали, тук около Варна и Варненци да поканя момчета, които виждам, че имат огромна любов към автомобилния спорт. И се спряхме на четирима пилоти с тяхните партньори. Поканихме ги, уточнихме датата, осигурихме им нужната среда, нужното спокойствие. Янаки поговори с всички навигатори, отидаха, направиха записки, няколко имаше въпроси, питаше. Това е, още път казвам, това е моето виждане. Нали? Просто така съм го усетил. Никой не му е накарал на сила. Напротив, нали, аз похарчвам някакви средства това нещо да се случи, но защото аз така съм го усетил, мен това ми харесва. Много пъти си ми задали въпроса защо. Просто така съм го усетил. Просто съм такъв, така съм го усетил. Като видя, че има някои желание за нещо, ако мога да му помогна, ще му помогна. Видя ли, че няма желание, няма абсолютно никакъв смисъл да го правиш. Та, направихме това събитие, покараха момчетата, някои повече, други по-малко. Имаше доста голяма доза притеснение, защото и за тях си беше тежест. Те се качват един на скъп автомобил и започва да се съобразяват, нали? Но пък мисля, че се получи добре. Поне думите, които изрекоха след това в филмчето, което направихме, защото ние за всяко нещо правиме филмче, което мисля, че така е правилно. А думите, които изрекоха, ми доставиха такова едно облегчение, че наистина съм подал ръка на тези момчета. И за да завършим, за да не става прекалено дълго, смяташ ли, че нещата могат да се оправят, че има надежда да тръгнат? Защото видимо, аз за мен винаги това е било интересното и странното. Малка държава сме. Всъщност не сме толкова малка. Опитват се да ни изкарат малка, но не сме толкова малка. Обаче толкова много таланти в нашия спорт. Ето аз примерно, честно да си призная, след това, което се случи с Тошко, не вярвах, че виждал съм, имаме талантливи момчета, той достигна едно ниво, което беше
много високо. Мисля, че... Наистина много високо. И сега, няколко години по-късно, в друга дисциплина, ама пак в автомобилните спортове, виждаме, че имаме още по-високо ниво потенциално, което може да се достигне. Смяташ ли, че да завършим положително? Има ли надежда нещата да се случат? Винаги има надежда, Влади. Винаги има надежда. Аз даже някъде тук в средата или в края на това интервю казах, нали, ако застанат, наистина, ако започне да се работи, да се излезе от тази дупка, защото той спорта в момента не е на земята, ами не знам, някъде надолу е. Ако започне да се излиза и мисля, че за 3-4-5 години не е невъзможно, но ако се даде шанс на хора, които искат да го направят, защото за да се случи, те трябва наистина да искат да го направят, да имат любов към този спорт, да го обичат, да почнат да надграждат. Много рязко му случат нещата и се надявам, че това ще се случи. Наистина се надявам. Поне аз съм един от хората, които наистина с каквото мога ще помогна. Не говоря за участие по състезание. Мога да помогна с много други неща. С съвети, с... което е въобще в моята юрисдикция, така да кажа. Така че гледаме смело напред и ще работим за това нещата се случат. Така е, така е, така е. Мисля, че това е един хубав завършек на първи епизод на Racing Talk подкаст. Още веднъж благодаря на всички, които са отделили от времето си да изгледат първи епизод с Данчо Атанасов. Благодаря му и на него, че се отзова. Още веднъж абонирайте се за канала, за да може и следващите епизоди да достигат до вас. Продължаваме напред, не се отказваме и вярвам, че нещата ще се случат по-добре.